Здравейте, отново днес ще продължим нашия survival, епизод 6 или 7 мисля, не знам. Но в предишния епизод съм почнал правя конюшната и сега ще я довърша. Добре. Сега какво мога да направя? Пенсовете как са с това? Те няма да стигнат да е. Дали плаща с това? С такова дърво. Добре, 6 фенса. Точно става, точно излиза. Way the buy. By the way. 1-2. 1-2. 1-2. Добре, сега. Нямам едно. От 4 до сега, още 8. Да сложим крава, да им може нещо стане. Ето. Добре, така ще е дизайна. И тук ще сложено. Да, така ще бъде дизайна. Ама ето какво мога да сложа. Така ще го остава. Да. Се остана покрив. И отстрани. Покрив. Покрив с едно и таван. Таван и покрив. Поговора, бе. Ей, чао, бе, шуркена. Шуваркин. Какво това мой кон? Не. Во. Мистер Бомбастик, Леле Фантастик. Две си, две си, две. Добре, отново сме тук. Трябваше да прекъсна за малко. Сега. Тавана как да го направя? Да.
Как да го направят тавана? И това е въпроса сега. Те са еднакви. Така и тук. Значи тук. Тук и тук. О, то покрив ще ме измъчи. Как да го направя? Е, чакай да правя. Това постане ще е добре. Слабовете. Да. Така ще е. Само че трябва да се използвам. Добре, така ще бъде. Сега. Те позамиш няма да ми стигне с тела. Е, може. Да, ще стигне. Но какво ще трябва да направя още? А? А? Добре, това вече е доста по-добро. Ами... Добре, покрива остана. Отзад ще го направя същото. Как това? Покрива сега ще го направя на един ред. Какво все така да направя? Че я не мога сета как да го направя. С стълби ли? Добре, на един ред ще бъде. С стълби ли? О, мага, не мога все така да си направя тавана. Между другото е там. Търте. Е там. Има още коне. Майче магарета. От не знам сега как са магаритата и как са конете. Кои са магаритата и кои са конете?
че до къщата. Взема още кабелстоун. И да пусна да се пече. Клея. И да ще трябва да изпича. Так, това е тука. Това няма да ми трябва. Това също няма да ми трябва. Не мога да направя вече едно. Какво няма да ми трябва? Какво? Камък. Камък съм успях да забрала. Добре. Ще го взема и това. Тук ще сложа само е така. За да може по-бързо да ги запълна. Значи тук е едно, още четири. Да ми довършим тавана. Ъф, то от таван да пле. Това служи? Гравел. Падна ми флинт. Добре. Така. Как да направят таван, се чуда още и те блокове, ма не, защото са невидими. Но две, три, четири, пет, шест. Ей, стих се, ле. Стих се за едно нещо. Ще да видим как ще стане сега. Видим дали ще стане сполучливо. Дует кашен. Да. Така ще бъде.
и просто на това. Как да отида да... То клип взе да става дълъг. Така с дървото го включих. И ставам каквото е останало. С това и с това също включих. Так, тук ще взема това. Ще ми трябва много кабел стоун сега. Да видим. Още ще трябва. Има ли някъде едно? Едно ми трябва. Сега ще направя търкатото нещо. Добре. Какво се? Колстон. Добре. Е, аз имам много. Стак 4. Това е да отидем да довършим покрива. Ще ме дропни флинт. Да. Сега. Така. Пусна едно. Е тук. Е. Се няма да стане. Ето... Тук... Да... Не се има скачу. Добре. Става добре за сега. Уф, ще падна. Не си. Майко... Ред стълби. Пак ще я да падна за малко. Добре, да, гъга. Лопата. Да. Това е да... Да. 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 Да.
Добро. Я все. Ева. Ева. Глед. Добре. И още ще трябва да е. Да, ще поне към. Добре. Доста много ще трябва. Хем нямам HP, хем нямам и храна. Много добре. Всякото довърши това. Като довърши покрива и спирам какво. Защото и то остана дълъг вече. Това е от тука. Това е тук. А това е от тук. Още кава остава. И първо храна. Добре, сега ще го оставя тук. Какво? Ей, сега ще да направя един бранч. Малко да събира. Тако. Ево. Ето така, и тук ще направим бранч. Да събира малко каблстон. Ще събира каблстон и ще върна. Ай. Така, събрах малко камък и трябваше да си направя нова кирка. Също така намерих и айрон и голд.
Къде е гола? Ето. А. Добре, намерих малко голд. Както и да е. Но не знам къде е. Добре, сега като довърша... Като довърша покрива на конишната и спирам клипа. Да. Не знам какво да кажа. Чалявам на клипа. Добре. Довършвам покрива. И това е тук. Даже още сега ще го довърша това. Как беше сега? Така. Пак изглежда яко. Не знам къде е крафтинг тейбъл. А, ето точно. И стълби. О, гай, братле, пак няма да ми стигнат. А, точно стигат. Какво? Да. Добре. Стига точно, бе. Само че трябва на това. И слабо, бе. И остава едно. Да? Айде сега да видим какво става гол. Чао ти да осъща първо. Запълвам. Добре, чак какво ще го видим. Иначе. Така, малко остана. Този клип пак са надълъг. Добре, добре. Но разбира се, че няма да ни стигнат стълбите. Разбира се. Как ще стигнат стълбите? Това следващо да направиш още. Добре. Това мисля, че ще ми стигне вече. А че аз трябва да направя само още едно такова. Един ред стълби. Ще
тя само да чува, че имаше някакви допущини. Дай се ле. Так. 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 Так, так. Кам? Там кой? Там кой? Изглежда се ми. Нега якото изглежда се ми. Добре, тук ще трябва да пусна още едни стъби. И от тази страна. Не така е. Това е нека първо зона. Нека да довърши горилата, тогава тук. Добре. Така. И сме готови. Не, остана само долу. Добре. Много малко остана, само два реда стълби да сложа. Ма ще трябва да направя още малко стълбички. Ето толкова. Добре. Сега. Служих ли го как трябва? Да. Так. Так. Не, това се че гори. Добре, как трябва си мах. Оха, ба! Добре, според мен стана добре. Добре, още 8 трябва това. Всички ти направо. Сега, ако не ми стигни... Добре, бе! Два, едно, две, три. Три ми остават. Но, две. Добре. Значи, така. Да, хора. Като цяло това е... конюшната. Остана само вътре сеното да добавя. Това ще ми по-нататък, защото нямам толкова жито. И да, като цяло стана хубава.
Етия така изглежда. Не знам на вас дали ви харесва, но на мен харесва доста. Една снимка. Хора, това, мисля, това да е за този епизод. Да, това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да дадете палец нагоре. Ако искате още клипа, може да се абонирате за мен.